Пътуваме по река Сона в Леон с корабче. Много е приятно. Тече слънце, топло е, подухва лек ветрец. Обикаляме да разгледаме този красив град. Тук някакви стари корабчета, позиционирани в реката. Павки, лебеди, всичко има. Пълно е с живот. Много красив град. Привет. Приближаваме църквата. Това май все още не се вижда при вас, да. Вече почна да се забелязвайте. Спокойствие. И тишина. Ето горе е катедралата Сан-Педро с позлатената статуя на Дева Мария. Не знам дали се вижда при вас. Да. Почна да се вижда в далече.